рожден ден от офиса на Networks. Не е вярно. Първо трябва да точка в дневния ред. Така. Точка в общото събрание. Следваща точка от дневния ред. Гласуваме поздрав да се направи за Василет. Да. Гласуваме с за, приятел единодушно. Васи, честито рожден ден. Желаем ти да си още по-здрава, по-красива и какво да пожелаем? Щастлива. Тя си е щастлива, човек. Тя е дъщеря на Наско. Тя е щастлива на И на майка си. Добре, желаем си да продължаваш да бъдеш щастлива, да ядосваш баща си по-малко, защото ние го ядосваме достатъчно. И така. И ще повозя в Камарто. Пак! Да. Чигаза. Василена, аз само ще пожелая да си намериш такъв мъж като мен и ще бъдеш най-щастливата жена на света. Да. Бъди здрава. И един любовник като ми. Чао!